Ачивемефобия – страх от успеха. Страхът от успех е състояние, при което човек изпитва тревожност, страх или неудобство при мисълта за постижение и успехи. Често той е свързан с тревоги от бъдещите промени, времето за постигане, трудностите по пътя, компромисите, вероятността за неуспех. Причини. Страх от отговорност. С успеха обикновено се свързва по-голяма отговорност и очаквания от околните. Някои хора се страхуват, че няма да се справят с тази допълнителна тежест. Ниска самооценка. Хората с ниското самооценяване могат да имат трудности да приемат, че заслужават успех и възможно е да се чувстват невярващи в способностите си. Страх от промяна. Успехът обикновено предполага промяна и нови ситуации, които могат да предизвикат тревожност при хората, които се страхуват от неизвестното. Страх от критика и осъждане. С успеха често идва и увеличено внимание от страна на другите. Някои хора се страхуват от критика или осъждане от околните, което може да ги спре да преследват успеха. Сравняване с другите. Когато хората сравняват своите успехи с тези на другите, те могат да се страхуват, че няма да успеят да постигнат същото ниво на успех или да поддържат този успех в дългосрочен план. Подсъзнателни убеждения. Подсъзнателни убеждения или програмиране от детството могат да играят роля в страха от успех. Например, ако някой е бил учен, че много пари са нещо лошо или че не заслужава успех. Друга мисъл, с която се самосаботираме е «не съм достатъчно добър». Съвети. Разбери корените на страха си. Първият стъпка към преодоляване на страха от успех е да разбереш защо се появява. Промяна на негативните убеждения. Когато определиш негативни убеждения и тяхното влияние върху теб, замени ги с позитивни, подкрепящи убеждения. Работи върху самооценката си. Укрепването на самооценката може да ти помогне да се чувстваш по-уверен в своите способности и постижения. Практикуването на прошка и приемането на себе си без критика са важни части от този процес. Постави си ясни цели, създай ясни и конкретни цели. Като имаш определена насока и измерими мерки за прогреса, ще те направи по-готов да посрещнеш успеха. Постави си ясни цели, създай ясни и конкретни цели. Като имаш определена насока и измерими мерки за прогреса, ще те направи по-готов да посрещнеш успеха. Полезни практики. Медитация и утвърждения могат да ти помогнат да се справиш с тревожността и страха от успех. Участвай в семинари и обучения. Включването в такъв тип събития оказва положително влияние върху справянето с много страхове, защото там имаш възможността да се предизвикаш и да останеш приятно изненадан от резултата. Професионална помощ. Ако ниската самооценка те затруднява, разговаряй с психолог. Терапията може да бъде много полезен начин да се справиш с този проблем. Избягване на сравнения. Опитай се да избегнеш излишните сравнения с други хора. Всеки е уникален и има свои собствени пътища и темпове на развитие. Всички сме чували за страха от провал, но чували ли сте за страха от успеха? Истината е, че единият е точно толкова често срещан, колкото и другия. Да, хората имат страх от успех. Как е възможно това? Защо се проявява при всички нас и как се преодолява? Какво е страхът от успех? Всъщност, това е страх от това да не те съдят останалите. От момента, в който се раждаме, ние се стремим да изградим връзки с другите хора и намираме връзка, бъдейки същите като тях, намирайки нещо общо помежду си. Аз харесвам теб и ти харесваш мен. Купуваме си еднакви дрехи. Твърдим, че харесваме едни и същи неща. Така създаваме приятелства и връзки. Стараем се да не ни отхвърлят. Проблемът обаче е, че когато успяваш, често се чувстваш различен. Шефът на компанията почти никога не излиза със служителите си. Хората масово не харесват успялата фигура. Тя е креативна, уверена, смела, има лидерски умения, може да пише увлекателно, да се изразява. Добре. Това се наблюдава дори и при децата. Ако някой от тях е значително по-добро в някой вид спорт, да речем, останалите спират да си играят с него. Спират да го канят на рождените си дни. Следователно, това поражда в него силно негодование. И нормално губи приятелите си. Чувства се различно и е трудно да стане част от тяхната група. Когато си супер богат, супер талантлив, искаш, не искаш, се чувстваш различен. Голяма част от успелите хора се прибират сами вкъщи. Гледайки ги си мисля, че ако работят във фабрика или магазин, не биха били толкова самотни. Плащаш цена. Дори Адел е казала, спрях да ходя по сватбите на приятелите си, защото цялото внимание е около мен. Не ми харесва. Това е сватбата на най-добрата ми приятелка, а когато ме видят, всички се увличат по мен. Затова предпочитам да си стоя сама вкъщи. Невероятният успех може страшно бързо да те изолира. Изглеждаш като звезда, като Господ.
Дори и да не си известен обаче, дори да си само успешен в собственото си начинание, пак е самотно. Голяма част от приятелите и познатите ни не обичат да сме над тях. Предпочитат да сме заедно долу. Това може да повлияе на живота ти. В момента, в който видиш, че успехът те отдалечава от хората, започваш да се страхуваш от него. А ние сме кодирани така, че да избягваме това, което ни носи болка. Кодирани сме да избягаме обратно към познатото, вместо към непознатото. Чували сте как успелите хора често пропускат първите стъпки на детето си, рождени дни и семейни сбирки. В стремежа си да са успешни и да им осигурят страхотен живот, забравят да бъдат част от него. Точно за това вярваме, че трябва да заплатим цена за успеха. Убеждаваме се сами. Не. Можеш да имаш всичко. Ако имаш успешна кариера, никога няма да имаш успешен брак, никога няма да си добър родител. И дори ако жонглираш с тези три неща, никога няма да имаш време да посетиш фитнеса, никога няма да имаш време за себе си. Чували сте този израз, когато си успешен, животът ти не ти принадлежи. Винаги си на полусъединител. Не помниш цели периоди от време. Бракът ти приключва, децата ти не те разпознават. От това се страхуваме, но как да го преодолеем? Трябва да разбереш, че на върха няма да ти е самотно. Никога не е било задължително да е самотно там. Ако си успешен и споделяш успеха си с другите, всичко ще бъде наред. Просто трябва да осъзнаеш следното. Ако съм достатъчно умен, за да постигна такъв успех, би следвало да съм достатъчно умен, да създам правила, по които да съм успешен. Да казваш неща като не мога да дойда. Ела ти за среща. Не работя в неделя. Неделя е време за семейството ми. Да. Създадеш правила и традиции, които ти казват, мога да свърша всичко, но в определено време. Което отново означава, че ако си достатъчно умен да бъдеш преуспял, си достатъчно умен да определяш правилата, по които това ще се случва. Искаш ли да си навсякъде? Искаш ли да имаш 18 ресторанта или само 2? Искаш ли да имаш масивен бизнес или да го задържиш малък? Можеш да имаш всичко – успешен бизнес и щастливо семейство. Просто научи кое е най-добро за теб. Бъдете сигурни, че дори да стигнете първото най-ниско ниво на успеха, вече имате силата да създадете свои правила. Не е задължително да ходите на всяко парти. Не е задължително да губите време в срещи. Можете да ги направите онлайн. Това все пак са вашият живот и решения. Всички успешни хора го правят. Те решават каква ще бъде цената, която да платят. Затова не се страхувайте от успеха. Можеш да го направиш по своя начин. Вероятно, доста неща ще трябва да отхвърлиш пари, още възможности за развитие, но в крайна сметка правиш това, което е най-добро за теб. Вие можете да го направите също. Не се страхувайте от успеха. Прегърнете го, препускайте с него. Направете го свой.